за шума предварително. Та здравейте хора, открих едно клипче, което е старо. Едно от първите ми видеа, което не е качено, което аз реагирам на видео. Той от мисля, миналата или по-миналата даже година, мисля по-миналата. Така че, без повече да се бавя, нека да видим как съм реагирал тогава на видео. И това е нашите обични Антилопа и Данни студио. Айде с второто видео от канала Пабута неща. Днеска ще правя нещо като реакция на добре познати ютубъри. И ще започна не с Анди студио, където знам, че всичко правят фалшиво. Не който и да е, а да е боксинг Антилопа. Но ще реагирам принцип на едно видео и да видим колко са истински в техните видеа и колко не се легавате и не търсят детската аудитория. Нали? Айде да преминаваме към детската има аудитория. Гледали друг път, но ние си ги знаем. Ние си го знаем да е ни от The Boxing Antelope, а този път участва и Дани от Данди студио. Нека да започваме. В това видео за първи път ще пътуваме почти 100 години назад във времето, за да пробваме всяко едно Макдоналдс меню от миналото. Ще се върнем до 1940 година, за да пробваме оригиналните сандвичи. Ще караме колата бясно през 1970. Това е машината на времето да връщаме бъдещето. Мазни кръци, не крейте идеята от Back to the Future. Не крейте, ще ви хвани и ще ви кажа, че креете контент. Карате бясно. Но това да смяне на времето ще от интрото вече се караме. 1985 година ще отваряме мистериозни играчки от детското меню на 1985 година и ще ядем зелени вегетариански бургери през 2024 година. Естествено, изкараха ни, че 2024 сме вегани. Не. Само зеленчуци не мога. И аз трева не ям. И аз не съм крава. Нарежи нещо на тънко и седни удобно. Останете до края на видеото, за да разберете и какви лайфхакове ще ви покажем. 100 години ядене на Макдоналдс, брат, ние ще станем по 100 кила. С Дени в миналото ще... По 100 кила. Ти не можеш да търпаш 1 кило. Анорексик долен. Човекът ти да вижда. Нищо лично. Се върнем. Толкова Макдоналдс ще ядем. Дано да не повърнем. Първата ни спирка с машина... Йо, каква песен, йо. Имаме певци. Защо не правите песен, бе? Йо. Това е уникално. Върнем. Толкова Макдоналдс ще ядем. Дано да не повърнем. Йо, това е уникално. Майко, имаме велики певци, имаме химна боят на стена. Не, как ще има химна боя на стена? Не. Това е вече химна. Това, боже мой. Това е най-добрата песен. Най-добрата. На времето
времето е 1940 година, когато Макдоналдс отваря за първи път ресторант в Америка. Менюто е изключително просто и в него е имало единствено 9 продукта. Фокусът е бил върху хамбургера, чизбургера и млечните шейкове. Дори пържените картофки са изглеждали по-различно от тези в днешно време. Да не забравяме... In Albion, no matter where you go or what you do. Не забравяме колко реклами бъхкате на видео. Как ви се изхранвате от това, обаче не мен ми писва. И искам да се гръбна всеки път, когато чуя нещо такова, като реклама. Тези в днешно време. Да не забравяме, че 1940 година не е имало цветна телевизия, а всичко е било черно-бяло. Мислиш ли? Мислиш ли? Аз не знаех. Мислиш, че тогава плазмите са били измислени. Че това е било най-усъвършенството. Днеска, даже днешно време сме много по-назад от тях. Мислиш ли, че не знам? Не съм гледал достатъчно филми, за да знам. Не познавам хора от това време. Баба ми ями не са родени тогава, т.е. не са били живи тогава. Но вие за тъпе мислите, вие за такова. Вие на вашите малки децица, на които всъщност правите видеята, ясно, че да знаят, т.е. естествено. Те как ще знаят? Те са много младани. Те са на по 6 годинки, то ясно, че 6 годишните не знаят. No, Bobby has not. Почваме с първото меню от 1940 година, в което е имало само 9 неща в него. Имало е бейсик сандвичите, както и млечен шейк, така че нямаме право да поръчаме нищо друго, освен продуктите, които са били в менюто през 1940 година в Калифорния. Те са стартирали просто с 9 неща. Само 9 неща имало в Макдоналдс. 9 продукта. Да, бе, и сега ще ги поръчаме всички. За целта отиваме в един от най-старите Макдоналдси в София, който е на... Вижте, дори те ви казват да се абонирате. Абонирайте за канала ми, ако го харесва това клипче. Ако не, пак се абонирайте, за да гледате още тъпи видеа и да ми кажете колко не съм добър. Те пичове, може са всякакви, обаче са превзели интернет. Имат по 100 канала всеки. Така че всички от този вид пичове, които са приятели, Анди, Дани, той, ония, третия, петия, знаят какво правят. Определено знаят какво правят. Превзели са всичко. Превзели са всичко. Всичките знаят какво правят. Точно такава рокерска тематика от 1940 година, за да поръчаме това ретро меню. Айде, влизаме! Ето! Здрасти! Тук не се поръчваме! Кажи, бе! Тегли билет! И опитам се го изтегля, бе, брат. Опа, ще чупа бариера. Не, това не го направихте за смешка, Беше много планирано, Дани, толкова стъп, не само на 20 няколко, Минавай през бариерата направо! Да, бе, Дани, чупи бариерата. Няма що. И това не беше тъпа шега за 2 годишни. Как бе? Айде, газка! Къде я паркирам? Не в ретро лампата! Та лампа сигурно ни е надживяла с много време. Като гледам как карам мой да ни надживее. И хора, тук що пристигнахме. И Данка, аз си предлагам преди да влеземе да разгледаме ретро нещата, които има. Имаме ретро станция за зареждане на кола. Виж, може да заредиш не знам си колко галона и струва колко? 4 цента на галон. Това изглежда верно като някаква ретро бензиностанцийка в Щатите, бе. Гледай, човек. Ама виж, не мога да вземеш това. Има катинар. Заключ. Ами за умница като вас няма да ви дадат да го вземете, естествено. Вие ако го вземете ще го откраднете сигурно. Знам ли кой искате? Леса го. Пише, че е за галони, а ние сме галфони, може би заради това. Ние сме галоши. Например, как светят. Пада! Чай, че ни изгонят, брат. Има и ретро катерушки. Да, гледай, това е... Брат, няма да кажеш нещо възрастно, да кажеш някакви факти, ами ще вземеш да отидеш на катерушката. Катерушката! Ти! Дани е по-голямо бебе от абонатите си. Той е Дени също. Боже мой. Не са кринч, но са тъпи. За кринч чак не стигнали. Този път мога ги похваля. Не знам дали 1940 не ги е имало тия играчки, между другото.
Ай, майко, наред ли, бе? Той, че ти си имам само газур. Брат, заклехте. Аз се качи на катеру. Стой. Не знам дали 1940 не ги е имало тия играчки, между другото. Ай, майко, наред ли, бе? Той, че ти си имам само газур. Качи на катерушката. Каза да се кача. Седни на парзалката, да се почувстваш ретро. Ей, съкъм да не си отцапа белия панталон, къде си. Аз за какво съм се направил за видеото хубав. А това знаеш за какво е? Да. Е, тук идваш и правиш е така, влизаш. Ама се събуваш. Значи, белия панталон ще го пазим, ще го пипнем, няма го пипнем. А че бос ще ходим и обувките ще ги пъкаш някъде, където може да седят мърсията са бели. Ама иначе, съкън панталона да изтапаме, естествено. Може. Да, се правим някакви работи на метър. Твоята пасва чудесно, брат. Да, пасва. Перфектно пасва. Да, бе, естествено. Значи има тук малко малко не влиза, ама. Значи малко трябва да се до ма не че влиза, нали? Естествено. Аз реагирам повече, отколкото е минало времето на епизода, ама няма че не. Кой номер си? 31. Добре, Денка, кажи сега какво поръчваме. Като влезем искам да знам. Ма какви сте? При малко дадохте да се абонираме, сега падайте да се абонираме. И аз го давам веднъж. Маре бе, дайте да се абонирате за мен. Това не го гледайте, за мен. Само за мен, и само за мен, и само за мен. Какво ще ядем? Има хамбургер, който струвал 15 цента. Добре. Чизбургер, който е струвал 19 цента. И пържени картофи, които стрували 10 цента, а пък млечните шейкове имало шоколад, ванилия и ягода по 20 цента. Аз съм по 20 лева. Какво става? Ама верно за по 20 лева. Това шега се получи. Добре. Една снимка за моя малък братовчет. Даже мога... Опа! Какво каза пича? За моя малък братовчет. Какво означава това? Че малки деца ви гледат. Тук не мога вече да твърдите нищо друго. Здрасти на влога, той ще се изкефи. На Калаяч, моя малък племенник, много голем фен ви е. Айде. Той ще се види във влога, да гледа новото видео при ден и му кажи. В гейминг канала правим маратон на Poppy Playtime. Играем всичките части. Пап, не ме интересува. Между другото хора, гледайте наистина колко е ретро. Верно, сега сме 43-та година. Може ли един чизбургер, един хамбургер, два ванилови шейка, не, един ванилов шейк, един шоколадов, малки и два пъти малки пържени картофи. Между другото, това е така машина, дето пускаш пари и пуска музика. Аз знаеш, че тук съм пускал преди тази машина работеше. Те машини верно са много интересни, много бих искал да пробвам такава машина, защото са много интересни. Кефят ме. Цяло бих пробвал такава машина. Преди тази машина работеше. Вече не. Ето тук, вижте какво. Значи представете си колко са дърти с том. Тази машина са я ползвали, а сега вече не я ползват. Значи представете са дъртат сега, иначе снимат деца. Клипчета за деца. Естествено. Вътре има дискове с различни песни на различни групи. И тук само цак и си пускам Елвис Пресли и ми пуска този диск. И си слушам Джангър. Елвис Пресли или някое друго от чалганите. Както слушам Джангър. Не го видях това. Това тук виж цялото е декорирано в... Майко, тя колко беше планирано. Буквално се това не беше подходено, това беше някой пълна простотия, брат. Защо? Не беше смешно. Има ноти в Елвис Пресли снимки. И виж има и гитара, значи там отгоре. Точно като 1900. Мале.
тук има и Кока-Кола ретро машина. И ето тук си пускаш пари и от ето тук ти пуска бутилка Кока-Кола. Колко трябва да пусна в тази машинка, за да заработи? Не знам. Чак. Момче, ти ако пуснеш на тази машинка, да ти пусне Кока-Кола. Тая Кока-Кола ще е 100-летна. Човек, тази Кока-Кола, тя ще е безразгазирана. Може и срока да я е минал и всичко. Ма ти пи, ако ще умри, не ми пука. Пусни... 10 лева приема. Прой скрипто, бе, прой скрипто. Ето го дение на ретро машината, пускаме и... Мъц! Нема никой. Чакай, има монета, Имаш ли монета? Брат, нямам нищо. Една монета ли нямаме? Те тия са били много модерни, между другото. Неоновите светлини. Тук има още заведение, бе. Тук е тайната част. Все едно сме точно в тези старите американски ресторанти, сещи се като дайнерите. Си така облечен малко ретро. Това видео е по-добре от останалите. И знаеш защо добре? Да, малко си ретро, между другото. С кое да започнем, Логан? Аз си предлагам да почнем от най-бейсик нещото и това е от хамбургера. Както ти казах, струва 15 цента. Ние май го взехме за 2 и нещо, което... Ма чай, бе, това е единствения сандвич, които са имали Макдоналдс в началото. В началото единственото нещо, което са имали са хамбургера и чизбургера. Да, бе. Такива картофи даже не са били баш пържените картофи, а са били от някакъв такъв по-странен картоф. Пържени са били в телешка мазнина или нещо от този сорт. Милкшейка си. Добре, аз искам чизбургера. Така му искам тя. Айде, Дени, пробай първо ти това. Едно. Само не съм ял никога. Чувстваш ли се като в 43-та година? Чувствам се 35-та година от всякъде. Виж, има месо, лук и това е. Много са били Поне си бяхте комбинирани. Единия каза една година, другия каза друга година. Вие дори не знаете в коя година. Коя година сигурно се даде на това чудо, ама говорите неща. Активни 43-та година, голямо въображение. За 15 цента какво искаш? From чизбургера. Добре, Само да давай. няма кисели краставички, защото... Между другото, мисля, че има кисели краставички. Не. Да. Не. Ма трябва да ядеш както си е бил оригиналната рецепта. Добре, хубаво, правим ревю. 1, 2, 3, че го смачкаме така малко. 1, 2, 3. Добре, бе. Направо се пренесох в ми. Точно на подметка, ама ти можеш още повече да го слепиш, ако искаш. Много добре. Мисля, че това видео ще ми дойде много добре. Не съм ял нищо от вчера на обяд. Синхронно ядене на бургер. 3-4. Добре. Стабилно. Дай да гледаме шейковете, един тъп лайфхак си ми. Единият трябва да е шоколадов, другия трябва да е ванилов. Това е шоколадовия. Той има кръв от служител на Макдоналдс. Аз само да питам, какво му е шоколадовата? Това е бяло. Или просто е пяна. Или бихте далтонисти, или просто е пяна. Това е кръв от враговете ми. Ма верно, ма какво е това, детени? Това е ягода. Ягода. При шоколадовия. Не мисля. Стана от първия път. Първите шейкове, както знаеш, трябва да бъдат много бейсик, така че не е имало нищо в тях. Чай, че се изплюх. Лъпле, между другото знаеш ли, че аз никога не съм пробвал. Айде пак абонирай се. Не ми пука, въпреки това абонирайте се. Но за мен. Ако искате и за тях, няма да ви правим толкова лоши реклами. Шейковете на Макдоналдс. Саша ми е сефтето. Приготви го. Така. Това беше най-лесното нещо, което съм правил в живота ми. Заповядай. Айде на здраве тогава. Значи сега искам да ти видя първата реакция. Да, хора, наистина не съм правил никога. Никога в живота. Никога. Не вярвам. 1, 2, 3. Тук кога ще тръгне, бе? Трябва да го досмучиш яко. Ма аз чакам да тръгне, то не тръгва. Ако се смучеш. Моя шейк не работи. Аз не мога го пия, брат. Затлачил себе, човек. Трябва да продухам си. Продухах го и си пръснах в очите.
Естествено, ти си Даник, как тя го да правиш? Това звучи много грешно. Някаква скрежолинка, бе. Леден сок. Да, като снежен сок. Леден сок. Ето, приятели, моя пробата от моите бургерче и вие да се пренесете във времето. Между другото, Чакай. А не мислиш ли, че аз не искам да го ям? Буквално, това е точно за деца. Това е като не бебешките каналчета, които си играят с принцески и викат с вълшебните ефекти там. И това дето излиза там. And my hamburger. This was the single cheeseburger. Let's get this out of here. So this one's all unpacked and ready. So there is, I don't know, I just will eat that one. So let me get, И блясъка и се почва. Нали, или от женските, или от някакви мъжки с пламъчко и машинките, където почват, нали, да си играят с аудиторията, като че ли аудиторията е с тях. Те също. От картофките да пробвате. И от шейк. на мен най-любимото ми нещо от Макдоналдс и от това меню от 1940 година са пържените картофи. Един лайфхак от мене, не знам дали хората през 1940 година са се сетили за това, обаче взимате картофче, взимате млечния шейк, топите картофа в млечния шейк. Не, това вече някой извращение. И аз продължавам да не виждам шоколад, ама нали да е. Освен ако не е бял. Ма никой не каза за бял шоколад. И ще става уникално, човек. Брат, аз дето за първи път пробвам млечен шейк, сега пробвам картоф с млечен шейк, той изглежда... Защо това е хубаво? Защо това става? Защото топлия картоф и студения шейк някакси се смесват, брат, и става много интересно. Аз съм в шок. В момента сме в Оля, завише. туалетната от 1940 година. Между другото и тук е много интересно, защото вижте как са направили. Изглежда точно като по тези филмите. Следващата ни спирка е 1975 година, когато за първи път може да минеш с колата през драйв-тру около ресторанта и без да слизаш да си вземеш нещо за ядене. В менюто за първи път добавят сандвич с риба, както и популярният сандвич Big Mac. Вече има цветна телевизия и света става малко по-шарен. Така че автомобила, първо трябва да отключиш колата. Сега в момента сме в машината на времето или както казвам, нормалното шофиране на Дани! Супер ме направено за бебета, брат. Първо се вържа на това. Второ, не кош му е интересно това, брат. Сме се легавите в момента. Първо. И второ. Пак казвам, имитирайте Back to the Future, да брат. Не бъдещето. Защо? Защо? Не. Аз тръгнах на срещното, ма няма проблем. Е, тук трябва да поръчаш. Hello? Добър ден. И от този момент натам нека да има цвят. Защото ние до сега бяхме в черно-бяло, защото бяхме в... Точно така. Не! Абе, Деня, ти няма ли да пускаш някога нова песен, бе? Писна ми я слушам Алар. Уоу, колко неочаквано го пита този въпрос. Уоу. Няма сега да той да каже, не, няма скоро, не мисля още. Не, ще кажа, пускам нова песен. Уоу, колко след правите реклама, уоу. Искам вече нова песен да слушам. Еми съвсем скоро ще излиза Родео, което е най-новата ми песен и е доста по-така интересна. От 70... Родео. Да, бе, Ларма, какво беше другото, Джунгъл или какво беше там, и сега Родео, и Космоса там, и бегай от тук, бе. 75-та година на менюто. Добре. Много благодаря. Ето, приятели, поръчваме си менюто от 75-та година. Ние днеска снимаме видео, в което пътуваме във времето и поръчваме от всяка година на Макдоналдс менюто. Не сме бивши служители. Не сме. Ами ние принципно това е предложение за работа. Видеа в YouTube, което означава, че сме безработни. Така че... Аз още не мога да нарека ютубър, така че съм по-безработен и от вас. Плюс съм по-млад и няма да получавам пари, така че съм най-безработен от нас. Приемай докато имаме тази
възможност. Официално ни одобриха, предложиха ни работа. Айде, ти стана менеджер! Не знам дали мацката ме хареса, обаче знам, че вие трябва да харесате това видео. И взема Инстаграм. Още веднъж да споменем по това видео да се абонирате. Брат, това абониране, ако не го беше чул той поне 10 пъти, това ще да е окей. А той го беше чул преди това 10 пъти. И аз не съм казал веднъж да абонирайте се, освен когато те го споменават. Абонирайте се. Лайк дайте. Да събере бе колко лайка, 20 лайка на това видео. За един ден. Предните ги събрахме горе-долу толкова. Почти не съвсем. Да. Ама то 70 някоя година не е имало Инстаграм, така че... И хората, които гледат предния клип, без да са се абонирали, абонирайте се. Моля ви, ще изпускате много неща. Иначе Фейсбук. Да, искам само да кажа, че тази жена беше много готина. Благодаря. Айде, взехме се менюто от drive-thru. Давай са. Let's go. 1975 година с първите неща от менюто един Биг Мак. Гледай колко цвят. Гледай колко цвят да се нагледаш на цвят. Абе, не знаете, че това са нови кутийки, че тогава тези кутийки не са били същите, защото едва ли дощо идвали в кутийки по този начин. Обичам риба, не знам защо ще ям аз рибешкия сандвич. Защо кутийки са толкова яки, бе? Тук има рибка, бе. Айде да не изядеме тая Ариел. Добре, този сандвич изглежда много добре. Виж как е еволюирал. Значи, по началото сандвич беше само тука. Да. Сега сандвич е две. Едно връз друго. Сега вече има марула, сусамче има напитките, няма кисели краставички, много добър. Не, няма. Не! И сега има и на двата реда кисели. Не, двойно кисели краставички. Джаспър, лекъв бургер си взехме. Уникални кадри, още по-приближимо от тази, нека камерата да си... Да го харесват малки деца, няма що. То много е. Кой ти харесва повече? 1940 или 1975? Определено има подобрение. Има подобрение, хората са си старикасили. Повече от всичко има повече, само дете има и повече краставички малко. И струва повече пари. Уния бяха по 15-19 цента, то... Добре, реклама не бяхме виждали скоро. Цента, то вече е минал долара. Не, това е добър, това ми харесва. Или както тук му викаме 7 лева. Да, пробвай ти рибата. Мама ми звъни. Ало? Как имаш обхват 70 някоя година, бе? Първо, разкопчаваш се да видят всички яки матки от 75-та година. Разкопчаваш и втората фанелка и вадиш сандвича е така. Да бе, маските харесват пича с мускулите и който е набухва сандвичи. Естествено, брат. Че нямаш мускулино. По-добре си от мен, ама не е перфектно. И гледай. След това фащаш го галантно и нежно с ръка. И е така едеш. Маля направо. И почва да кажеш. Мацо... Камон, everybody. Е така с пълна уста. Между другото, този сандвич бил много добър, бе. Аз за първ път ям сандвич с риба от Макдоналдс. Но то виж, има някакъв бял сос в него. Има ли кисели краставички? Майп сос. Ама иначе не. Иначе не. И затова ми е харесвал този сандвич като малък. 1, 2, 3. Най-добър. Между другото, на рождения ми ден бях поръчал пица с кисели краставички. И той едва ми я изяде. Значи този сандвич за сега ми е любимия от всички храни на Макдоналдс, които сме пробвали, филе ел. Обаче трябва да се качваме бързо в колата, защото машината на времето потегля и отиваме към 1985 година, когато за първи път има детски менюта с играчки от всякакви филми, сериали и анимации. За първи път започват и да се продават пилешки хапки, които са и най-популярният продукт. Пилешките хапки, които аз лично обожавам, особено след парти и дълга вечер в дискотека, да се прибереш, да се наядеш с едни такива хубави пилешки хапки. Така че сега трябва да влезем навътре и да поръчаме две. Между другото, за първи път разбирам, че има пилешки хапки в Макдоналдс. Знаех за тия на
корейската група BTS. Ял съм от тях, много хубаво. Бяха добри. Но за първи път разбирам, че и по принцип си имат хапки. В менюто ще имаме две играчки, човек. О, аз съм тук за играчките. Аз съм тук за играчките и за пилешките хапки. Да, точно за малките деца. Ще кажеш, че сте за играчката, и като бебетата, брат. Искам играчката, слизам заради детското меню, заради играчката. Боже мой. Виж какво сладко това. Аз искам крокодила. Тук що си купих детско меню, не съм си взимал от години. И нали си представяш, че крокодилчетата и тия работи от Бали са от най-първото меню, щом са изложени там. Там излагат винаги най-много. И наред. Обаче, много се вълнувам. За сега има само играчката, която ще отворим след. Гледай. Човек, това е някаква мистериозна кутийка в детското меню. Абе, да ги дадем ли на Гива? Да. Естествено, малките бебета ще искат играчка от миналото, дето покойно му отидат до Макдоналдс да си я купят. Ма да, естествено. Искаш ли каквото изкараме от И ще я спечелят те, няма някой друг, не. кутийки, го дадем на Гива? Айде, пишете долу в коментарите и се абонирайте за канала и тази награда може да отиде при вас. Ой, виж го колко е яко. И усмихнато. Като тебе. Айде, благодарим ви много. Брат им, че не са виждали Макдоналдс, ако че е толкова известна. Това видео е толкова енергично, сега много го правят точно за някакви малки бебета и лапета. Кажи, брат. О, ес! Айде сега нагоре към детския кът. Има и детски кът тук ли? Има детски кът и сега трябва Да, искате да направите бебешко видеото, няма що. Гледай, значи кое е по-добро място да ядеш Макдоналдс, отколкото в детския кът? Аз ще ти кажа, тук се позиционирам. Его, това странния. Това е Колма. То. Не е ли то? Това е то. Не е то. Има си име. Роналд Макдоналд. 1985-та много игри има ли, бе? Не знам, много Кое е е това? шарено тук, много е готино. Пак казвам, това заведение не е стояло замразено през годините, обновявано е. Виж бе! Ето тук трябва да намериш това, което е тук. Това е тук. А другите кръгчета какво са? Не знам. Тук мога да научиш професиите, трябва да свържеш всеки инструмент с Добре, това правилната какво е? професия. Това е някакъв слон. Ето има си хобот. Това е Вау, слон, да, слон естествено. Те малко деца не знаят какво е това, затова казвате слон. Окей. Дай да отваряме фигурките. Да отваряме фигурки, викам аз. Въди ги, Дани, тези менюта! 1, 2, 3. О, човек! Човек! Да, ако те следно няма прибрахте вие и не знаете какво е и следно Дани вече не казва за кутиите нещо. Вече човек! Те Много са яко изглежда. брутални, вау! Вижи какви са усмихнати, бе. Чакай, отзад има ли някаква картинка? Има. Това е къщичката на тия животинките, деца ще ги отваряме. Абе, той има приложение, бе. Игра. Отново да се абонират. Майко мила! Дене! Абонирайте се. За мен. Друго. Едва ли кое там година беше, не помня, да има и код за приложение. Да, това са същите фигурки от онази година. Не са някакви нови, не. Ма, как бе? Глупости. Как са някакви нови фигурки тук? Не. Защото вие сте в миналото, вие трябва да таковате само минали играчки. Те играчки не са валидни, не. Айде играта. Трябва да е 85-та, не е имало приложение. Как се отваря? Брат, не е ли брутално? Просто си отвориш менюто и вътре да има играчка, човек. Човек! Не е брутално. Не съм бебе. Всяко беше някоя колекционерска лао фигурка, да. Но не е и бебешка играчка. 3, май. Само 3! Ти сте те. 4 една бонус. Любимите. Отново реклама, Любимите. Как ти хагари? Аз, между другото, само това ядях. Това и макфиш. Между другото, искаш още един лайфхак да ти покажа. Ползваш ето това.
Сега хора ще анбокснем тук пред вас ето тази фигурка, играчка, която ни се падна от детското меню. Би трябвало да са някакви животинки, които живеят в тия къщи или каквото и да е там. И се надявам да ни си падне този дракон, защото е мега сладък. Трябва да си новима, пише Adopt Me. Как се отваря тази, бе? Стой сега. О, да, чули го това. Я видим сега вътре. Сега представяш си вътре. Това е някаква салфетка. Да, бе. Прилича на Опаковали са го за капачи като вас, бе. Те са го покрили на... Опаковали са го като за глупаци като вас. Закрили са го. Да видим каква е игра. За да дойде някой такъв инфлуенсър да почне да му прави ревю. О, не! Детето ми! Ама защо? Вау. Те не прилича на картинката. Меню от Макдоналдс! Искаш на картинка да прилича, майко? Меню от Макдоналдс! Колко прилича на картинка, знаеш колко трябваше да се стараят. Прилича на детето на магарата от Шрек. Не, че са децата, ама да. Идва с някаква картичка, на която пише, че струва 10 диаманта. Сканира този код, ето подаряваме ви го. Много я. То не се отваря. И кой има вътре? Мога му смениш физиономията. Значи виж, може да е отчуден, може да е гневен, може да е тъп и може да е умрял. Виж какъв съм архитект. Не беше умрял. А беше такова завърчано по главата. Видиме си свят. Инженер, ето гледай. Между това е много я. Аз ще участвам в гивъвея. Да бе, участвай. Да бе, гледам някой на дън, на хапките, че са само че. Не е бил за малко глупан, не. Аре, бат, цяпни малко и ти. Те ще влезе през врата. Картон. Как да влезе през картон? Ама умен ли се, бе? Той ще влезе с врата. Ето, влезна си у дома. Браво. Ето, вече си вкъщи. Даже легна да спи. Направо влезна с вратата. Влезна с вратата, гледай, тя вече врата няма. А, не бе, има, тя се затвори. Вау! Половината видео има субтитри, ето тука. Другата половина няма субтитри. Вау! О, мъга, човек! Отиваме към 2000-та година. Не, отиваме 1990-та, когато вече има кафе. 1990 година е време на пълна газария. Вече отваря Мак кафето и всички тарикати са можели да си вземат едно бързо кафе, преди да се състезават с моторите си по магистралите. Бизнесмени, бизнес дами, вече всички искали кафе. Искам да пия кафенце и да ми даде малко енерджито. More passion. More energy, more passion, more energy. Ей тази торта. Бате, колко са легавите, ма. Аз какви не неща мога съм правил в Макдоналдс. Ето съм хубаво много пъти, ама пак не съм се легавил толкова, отколкото вас. Ай, по-сериозно. На 90-та година не е имало тортичка. Той ли е? Имало само кафета. Аз си предлагам да си вземем американо. Американо? Захарче за моето захарче, Лари. Защото е... А откъде знаеш точно, че е имало това кафе американо, нали? Толкова си толкова да ядете само това, което е в годината. Айде! Там от мен захарчето ти още едно. Сега на теб ти стана неловко. Айде сега. И аз имам американо, айде здраве. Час пари, искам само да видиш какво яко воздило ни чака отпред. Това е... Мале, се едно си излезна от наистина 1990 година. Мале, изгори си езика, че аз пред това кафе е много топло. И между... Най-ко тези субтитри продължават. Но това е добра идея всъщност. Мотора... Брутално кринж, брат.
истинския собственик. Бързо газ! Не е кафето! Попетите ни е Джаспър, попетите ни е газ! Не, това колко не беше направено за шега, не, колко се смеете и забавлявате, не, ако ме майко. Ама верно беше дошъл с осмика ми, чакам да се напикаете, острахне да бягате с усмивка и... Бягай, Джаспър, бягай! Попитете ни! Истинският собственик не попетите всеки мъж сам за себе си, викам! Бързо, Джаспър, газ! Ние сме голями! Разпознахме му се на този негодник, така че на здраве! Айде пак! Братле, разбрах да се абонирам, няма да се абонирам! И да харесвам клипа. Опа. Ме вкуса на 1990 година. На здраве, Лари. Мирише на детството ти, Лари. Защото аз не съм бил роден тогава. Не искаш да знаеш как мирише детството ми. Джаспър, хайде. И отново се телепортираме през 2024 година, когато можеш да си поръчаш каквото искаш за ядене през телефона. Хората вече обръщат много повече внимание на... Ами тази реклама много старичка изглежда, бе. Не изглежда като да е от 2024-та. Това какво ядат и за това ресторанта включва в менюто салати и вегетариански храни. Не забравяйте, че въпреки че много обичаме бърза храна, трябва да се храниме и здравословно. Така, вече се пренасяме в модерното време. И бързата храна е място за полезна храна. О, боже мой. Така че, Денка, сега ще си поръчаме храна за вкъщи. В 2024 година, както знаете, хората все повече искат да се хранят здравословно, да ядат зелена храна, плодове, зеленчуци и така нататък. Сега взимаме цялото им веджи меню от до... Веджи хапки имаме, чакай да ги видим. А, те изглеждат все едно са развалени, бе. Те са позеленясали, бе. Това е спанак, бе. А, ти ще ги ядеш. Позеленяли. Брат, това е веган. С какво да е? С месо. Но със сигурност ще позеленееме от това. Имам човек, гледай. Мали. Меню от Макдоналдс. И то веган. Вау. Ей, какво правиш, бе? Бам! Денка, ти си истински звяр. Какво е това, е? Играя! салата. Чай бе, това нещо много малко, бе. Това го бяха направили цялото. За 3 парчета ли плащате? 4 там. Бах ти менюто. Дени, заповядай, това са вегетарианските зеленясали хапки. А те са като малка пица. Да. Шо не се разтваря, бе? Чакай. Между другото, така мирише навсякъде в Англия. Не мога да ти кажа, що вече си отговарям. Навсякъде мирише на спанак и кашкавал. Що ти харесват, бе? Това е брутално, човек. Ти от ли си, бе? Това се едно струва 30 лева. Това не знам, не е честно. Не вярвах, че ще го кажа, ама това за сега май най-вкусното нещо. Защо? Защо е толкова добро? Аз никога не съм очаквал, че вегетарианското меню ще е толкова силно. Вегетарианският бургер. Както виждате, изглежда като напълно оригинален, естествен бургер. Но като го отвориш, всъщност има домат и пак тези крокети, които... Брат, това е толкова изповръщано нещо. Така да правя... Че аз къщи мога да се направя по-хубав вегански бургер. Или вегетариански. Това просто е сандвич без месото с по-голямо и такова. Как хрупка. Ти базикаш и се с мен. И това му хареса. Човек, аз ще стана вегетарианец. Мирише добре, бе. Хареса ти! Познавам те! Не мога да ме излъжеш! Не мога да ме излъжеш! Познавам те по-добре от всеки. Този ще се го запазиме да си го доядеме, нали? Човек, както казахме, всички искат вече салатки, сьомга, броколи.
Ти прекаляваш. Още веднъж ли да се абонирам за тебе? Айде стига, бе! Затова няма как да не поръчаме една салата с пиле. Това изглежда добре. Това си като стандартна салата от Цезар, брат. Ама знаеш ли, че преди 2000-та година не е имало салати в Макдоналдс? Да, бе. О, да! Обичам като поливаш така със сос. Обилно. Затваряме салатата и джуркаме, да. Само гледаме. Що кажеш така, като я клатиш? Що изглеждаш така, като я клатиш? Защото ме е страх. Добре, мисля, че е готова. Изглежда по абсолютно същия начин, само че соса се размага. Аре, гледай си работата, я пробвай, бе. От зелената да има. Айде, с... What? Не! Пректо. Не! Пробвай го! Избърши си устата, бе. 2, 3. Ама колко се легават, колко пресилят. Може да е хубаво, ама кой когато опитва храна и чай много вкусно и го прави на видео или просто с приятели, казва като Wow, това е уникално! Пробвай! Уникално! моля те. Много добро. 10. Я пишете в коментарите с Дени дали сме някакви изгубени братя. Ама според мен да, ти си да казваш Дани, аз съм Дени. Даже не са били креативни с имената. Аз си приличам с теб повече, колкото Санди. Санди въобще не си приличам. Аз си приличам повече с теб, отколкото си приличам. Това мога да го потвърдя. Приличате ти адски много. Но, въпреки това, изгубени братя, глупости. Дрън, топласт. Брат ми, това беше нашето пътуване почти 100 години през... И пак абонирай се! Момче, колко пъти да се абонирам за шибания ти канал? Защо го гледах? Боже мой, защо го гледах? Това видео няма да бъде никакви гледания. Това видео няма да бъде никакви гледания. Никой няма го хареса. Никой няма го хареса. Никой няма го хареса. И аз там ли за ютубър? Те хората си го напишат, ми казват колко съм гаден, колко съм гнусен. Никой няма го хареса това видео. Аз колко ми пука, аз си гледат работата. Боже мой, що си го... Да? И не стой до късно като с нощи, моля те. Значи стоях датата. Ами късно е, стават 9 и нещо, моля те. Няма да е толкова късно, да. Хайде, нали влизаш след една минута? Да. Боже мой, защо се го притеснявам? Защо се го притеснявам? Тия правят видеята за 2 годишни. Кой няма ти се хвърля? Защо? Обичам научите, защо?